смътен оператор. Тя ще имаме един смътен оператор. Нема Ивайло, дето не може да запази едно видео. Без да искаме, ще му отвиниш. Не е престъпление. Но иначе това и без това трябваше да е част втора, защото видеото беше много дълго. Абонирайте се за канала, ако искате още подобни странни видеа на ето, дето прави Опа Гангам Стайл, ще го блъсни кала. Как се казва канала, ще извинявайте. Канала се казва Приключенията на приятелите и ще го качваме редовно. Да, редовно. Съжалявам, много съм грамогласна, признавам си. То са тъпчикът заек с морков. Ти няма да го успееш с на мен. Дай тука. Дай тука! Много малко, още. Още, аз прося. Още. О. Гледай го. Та танцувам Макарена. Изабел е на тако. Тя е на 10, то тук направи 7 вчера. Малко! Да, много е си страшен, погледнат отблизо. Аз съм най-дъртата и съм на 11. И ще правя 12 на 8 януари, след мен имаме на 7 януари. Чакай да погледнем номера на колата, ма! Ей, съсипам ми го! Добре, съжалявам, това беше малка. Сега пък долази са, да? Тъй хора, елате да ви разходим малко из дълбок долу, да, така се казва. Село, не питайте защо. Трябва да се казва село на мъртвите, защото тук едва ми има жив човек. Тия са по-напред, защото аз съм режисьора и технически снимам. И чакай да ви ги увелича, да ги видите как течат тия двама. Добре, хора, сега ще спра за малко. Телепортирах се тук. От тъй там. Тъй хора, дайте да видим кучето. Запознайте се с него, не му гледайте задницата, много съжалявам. Сега може би ще слезем на лазица. Лазица, ако не знаете, е онзи. Тук магазин. Дето аз имам през него сладолединонощно. Та е много кринч. Няма мислете. Тези ни мятнаха. Чакайте да видим кучето. Така, хора, ето го. Я позирай. Виждате, че едното му око го няма. И да, затова прякора му едно окето. Искате ли? Става вече да излезем на бокс. Добре. Айде, фай се. Ма сега ли бе? Не, добре. Добре. Чакай. Не. Хора, пред къщата на Изабел мирише на развалени яйца, намазани с бензин и аз даже повърнах пред тях. Сега ще пръгнеш. Ио, много си... За какво идва с мене? Тук има кош. Не, още не може. Сега виждате ли как се телепортирам? Хай! Тъй хора, ще разгледаме селото, село дълбок долу. Намира се близо до Борима, Троян и се намира в Ловешка област, на Балканите. Малко е селото, но наистина е хубаво. Ако се чудите къде живея, чакайте да пресича, а ти не ми се пречкай. Всъщност тук нагоре е домът ми и къщата ми е
Сега ще ви я покажа, ако имам възможност. Тук няма най-добрия поглед, защото къщата ми е задето. Ей, тези всички тук. Ей, там нагоре по пътечката е моята къща и да, общо взето. Тъй хора, елате да покажа. Тя вече поне ще излизаме, ще се видим и ще се разказваме истории. Дай! Тъй хора, елате да видите на къщата на баба ми и батко ми. Тъй хора, ето ни пред нас. Ето тук обикновено на този покрив, обикновено се качва кучето ми на име Марина. Колата на батко ми, да, тази къща е много стара. Тук е дърва за дето никога не сме ги използвали. Стария гараж, който вече не е стар, защото батко ми го използва. И това тук трябва да е джанка, но вече е гола, защото расте лятото. Къде сега да обиколим още? Да обиколим до... Не става. До нас ще дойдеш. Да. Да се изповираш пак. Ще се изповираш пак, но няма да го показвам. Ще има цензура, ако знам как да добавям ефекти, разбира се. Тъй хора, номерата не ги мислете, защото... Да. Щяха тук баш да ме блъснат, но това не е. Аз съм дума. Още един път щяха да ме спънат тези индивиди, защото Изабел щеше да ме блъсни т.е. да ме спъни и да се блъсна в кола. А жената ми се усмихва. Все едно е видяла чудо. И тъй хора, честитете рождения ден на миналия. Той дето вчера. Да, той вчера имаше рожден ден и... Четвъртък. Да, в четвъртък. Петък го празнува. Празнува го в петък, но в четвъртък му беше наистина. И... Да, сега честитете му рождения ден долу в коментарите. Ако не го направите, тогава нищо. Знам, че сме от доста дълго време и това не поне един час, нима не. 5 часа. Не първо ще трябва да го преработвам, защото нали знаете, да добавям ефекти, не искаме да виждаме всичко гадно в света. Добре, че YouTube не присъздава миризми, защото тук иначе щяте да повърнете. Както аз направих. Да, ще ви покажа повръщането, но ще бъде цензура. Ако разбира се мога. Тук просто се изповърнах, защото миришеше на развалени яйца с бензин. Как? И се е размазало заради колите. Ти се повърнала. Нали ти казах? Сега ли разбра? Ама аз ти се шегуваш, бе. Не се шегувам. Това ми е първият път да повърна към най-ужасна миризма в света, но това наистина беше лошо. Сега си представете, че баба ви изгорява яйцата, дето ви мислиш да готви за Велик ден, но тя така или иначе ги изгоря. И вместо масло на една бутилка с бензин пише масло и олио, и тя сложила бензина вместо олиото и тъй станали на развалени яйца с бензин. Това ще бъде за сега. Знаеш как? Той отишъл на купи олио масло от 3 ля и вместо на туличката писало олио, отишъл до станцията налял бензин, нафта, и го занесла на жена му и тя турила в яйцата бензин и цяло се разпалило. Снима ли? Тъй хора, може би това ще бъде от част 2 и сега ще ги кача и ще ги преработвам.
Довиждане от нас и приятна събота или каквото и да правите. Събота. Да, то събота, но... Айде, весели празници!